Бедното старо село с сгушени къщички, чието комини пушат уютно, красиви челдатки и хвърлили по тях шарени черги, преплетили с томори около наредените един до друг китни дворове. Лек ветрец добрява ухание на прясно изпечен хляб, аромат на сирене, масло и кисело мляко. Пушекът приканва към топло огнище и вкусна гозба. Там, в селото кипи живот, весела глъч съпътства иначе трудното ежедневие на българина. Чуло се, че в района на селото вилнее и безчинства бандата на Хмет Делия, който служил при кърджалийския главорез Емин ага. Разбрали селените, че бандата му редовно напада и християни и мюсюлмани, безнаказано, ограбва парите на хората, краде даровете от черкви и манастири, отмъква момите за продан на Солунския пазар, че отвлича и децата за откуп. Разбрало се също, че недалеч точно от това старо село главорезите наскоро били отседнали на лагер, в който, лежейки на сянка в богато украсените си шатри, пирували и лентайствали, като кроели пъклени планове и дебнали за нови в очакване на новини. Интересни разкази. Силни гърмежи и викове разбойниците нахлуват в селото. Миг жизнерадостните песни се превръщат в висъци и ужас. Пръхта бягащи да замъглява въздух. Бандата продължава да безчинства, а вопли на жени и плача на децата отекват в простора. Мъжете от селото са проснати на земята, за да не окажат някаква съпротива. Разбойници претърсват къщите и грабят откъдето каквото намерят. Писмата с пари, скътени парцелни вещи, наситни търсещи още и още. Те дърпат дори накитите на жените. Ето отвлякаха много неща. Това са правили турците с българските жени. Гробичката главорези, дъща се на пленените девойки от гората се чуват изстрели. Нима детето е стигнало и намерило четата. Хайдутци откриват огън, бандитите пресрещат ги, пресичайки им пътя. Оплашените разбойници пускат момите, разбягват се, но отвръщат на огъня. Успяват пътя да избягат и да се скрият в свърталището. Хайдутите, придружени
придружават освободените умители и връщат към техните близки. Облегчение обхваща изплашените българи. Чуват се благодарствени възгласи, а това едва ли е краят. Загрижен, ангел войвода за всеки случай поставя двама хайдути да пазят на пост, докато се успокоят клетите хора. Макар и плахо, отново настъпва оживление на Мегдана. Народ и кръв не предавам! Не след дълго постовете дават сигнал на войводата, че се задава башибозот, който скоро ще бъде при тях. Вече се чуват зорни и тъпани от приближаващите нападатели, които заемат позиция. Битката е неизбежна. Ще се бием! Чуват се викове от хайдутите и се подготвят смело. Зорните и тъпаните настойчиво гласят коляната, предизвестяващи началото на боя. Екът залпове и гърмежи, настава страшен пукот. Войводата се качва на една каруца, прицелва се в Мехмед Илия и стреля по него. Това дава нов тласък и допълнителна сила на българските защитници.
и посрамен. Ангел Войвода от своя страна за пореден път показва висок морал, великодушие и вяра в разкаянието. С радостни възгласи и благодарност българите поздравяват своят защитник. Да си жив, Войводо! Бог да те благослови! Живи си! Бог да те благослови! Живи сте! Приятели, моля всички участници в възстановката да сме на поляната за обща снимка. Голяма полза за обществото. Аз полетва, че... Те ще отиват там да играят сега. Да, вие идвай тук.